Здравейте! Вие сте с предаването Опозиция и сме журналистът Людмил Илиев. На 24 февруари беше отбелязана четвъртата годишнина от руското нахлуване в Украйна. Конфликтът продължава много по-дълго от това. Докато за останалия свят са отминали 4 години война, украинците я броят още от 2014 година, когато руската армия окупира Крим. Войната вече взе неизчислим брой жертви от двете страни. Милиони бежанци бяха принудени да напуснат родината си и да търсят убежище в други страни. За това как гледа украинската страна на това, което се случва, ще поговорим с една млада украинка с български корени, която е днес тук с нас. Казвам добре дошла на София Богур. Здравейте и много благодаря за поканата. Добре сте дошла. Най-първо искам да ви попитам дали може да ни кажете малко за себе си, за това как се озовахте в България, за това какво намирате тук. Аз съм бесарабска българка от Украйна. Вече над 5 години живея тук. Преди 5 години дойдох тук да уча режисура. Т.е. миналата година завърших. В момента съм активна в социалните мрежи, където разобличавам руската пропаганда, говоря за войната в Украйна и по свой собствен начин се боря срещу руското влияние и в двете ми родини. И в България, и в Украйна. А имахте ли всъщност намерение да се завърнете в Украйна след като завършите образованието си тук или бяхте намерили бъдеще в нашата страна? Преди войната имах такива планове, ще съм честна и откровена, но сега, откакто е започнала войната, а и откакто започнах да изграждам тук свой живот и своя кариера, в момента работя в Български институт за правни инициативи, и имам много приятели и познати и за сега планирам да остана в България и да строя бъдеще тук. А вие идвате от Одеса, споменахте. Това е част от фронтовата линия. Как живее вашето семейство там? Аз съм родом от Одеска област, от едно бесарабско село, което се казва Чмлекиой. Разбира се, войната засегна абсолютно всеки регион, включително и самата Бесарабия. И особено тежко беше през тази зима, защото много хора оставаха без токи и отопление, включително и моето семейство. Живееше доста време без ток, за щастие с отопление, защото в селото ми предимно се отопляваме с дърва. Така че в този смисъл семейството ми е добре в сравнение с другите семейства в Украйна, които живеят в Киев, например, и които преживяха много трудна зима. Така, тук вие отваряте интересна тема, защото много често у нас се говори за бесарабските българи. Чуваме за това да се споменава, че те са жертви на войната, но от страна на собственото си правителство. Това е една много често срещана тема, както от страна на определени политически сили, така и на някои групи в българското общество. Вие как се чувствате, вашето семейство там и хората, с които са ви близки? По какъв начин ви се отразява войната и държите ли някого отговорен за това, което се случва? Относно притеснението на бесарабските българи и българските общности в Украйна като цяло, това е поредната руска лъжа и опорка, защото именно благодарение на Украйна ние развиваме нашата култура. Откакто Украйна е независима държава, изучаваме в нашите училища български език. Има и български училища, т.е. по никакъв начин не сме притеснени от самата Украйна. Относно войната, разбира се, ние виждаме тук един единствен агресор, това е Русия, и много бесарабски българи се чувстват и украинци и защитават Украйна на фронта. Т.е. са истински български Нека да го кажем много ясно. Има ли действително натиск върху бесарабските българи да се отвърнат от своята българска идентичност? Това е нещо друго, което тук непрекъснато се говори. Има пред натиск от страна на украинската държава. Разбира се, не. Също така искам да спомена това, че всяка година много бесарабски младежи кандидатстват в България да учат. И това случва заради и Украйна, и България, и тяхното сътрудничество. Да. Понеже споменахте сега, че хората си имали притеснения, не е подходяща дума да го кажем, но в следствие на войната лоши условия на живот. Може ли да кажете как хората преживяват войната там? Ако не през вашите очи, то поне през това, което са ви разказвали ваши близки, ваши познати. Как се живее в една толкова дълга война? И толкова сурова война? Разбира се, много трудно. Тези 4 години бяха изключително трудни и трагични. И те продължават. Да. И продължават трагични за самата Украйна. Ние имаме безброй жертви наистина. Над 15 000 убити цивилни, над 700 убити деца, което е ужасно. И това е цената на руската война. Разбира се, е много трудно и най-трудното е да
завярване това, че целият демократичен свят не е успял да спре терориста Путин и неговите кръвопролития. Тази зима наистина беше най-трудната зима, защото аз никога няма да забравя историята за това как хората са умирали от студ. Тази година една възрастна жена, която се казва Евгения Безфамилна, която е преживяла Холокоста, която е преживяла Втората световна война, която е преживяла глада през 1947 година в Украйна. И тази година я намериха мъртва, намериха я измръзнала, т.е. загинала е от студ. Това е наистина много трагично и наистина ме изумява това, че украинският народ въпреки всичко продължава да се бори за своята свобода, за своя живот най-накрая. И не мога да повярвам как намират сили всяка сутрин след нощни атаки, по време на студ, без отопление, без ток, докато навън е минус 20 градуса, да станат сутринта, да изпият на кафе, да закарат децата си на училище и да отидат на работа, да строят бъдеще, без да знаят дали изобщо го притежават. Добре, чисто човешки, мен ме вълнува. Аз, ако бях поставен в тази ситуация, предполагам в някакъв момент щях да си кажа: това е достатъчно, не мога повече, нямам сили, не го издържам. Бомби да падат, да живея в все по-влошаващи се жизнени условия. Какви са нагласите на украинското общество след тия 4 години спрямо войната? Има ли хора, които казват: не искаме това повече, да направим каквото е възможно, за да приключим с конфликта? Разбира се, че има и такъв процент хора, но като цяло за украинското общество е много важно да постигнем именно справедлив мир, а не мир на условията на терориста. Това дори звучи абсурдно. Разбира се, много хора мислиха и за иммиграция, много хора напуснаха Украйна, над милион украинци са напуснали Украйна поради тази причина. Но за нас е изключително важно да постигнем справедлив мир. И в тази ситуация аз съм склонна да вярвам на Зеленски, който твърди, че Украйна няма намерение да отдава нито целият Донбас, нито окупираните територии. Ние и не можем да наречем тези окупирани украински територии руски, защото първо това е противоконституционно, второ дори да оставим Конституцията на страни, тези територии много хора, много украинци ги смятат за дом. И кои сме ние, че да решаваме, че някои украинци трябва да се откажат от своя дом. Така че в този случай наистина много се надяваме, поне, ако не по военен, то по дипломатически път тези територии да бъдат върнати и Украйна да получи свой справедлив мир, мирно небе, защото това е мечтата на всеки украинец. Понеже сега споменахте името на президента Зеленски, тук ми хрумва още нещо, което често се говори в България и което е отглас на твърдения на руската политика у нас. Това, че президента Зеленски вече е преминал своя пълен мандат и един вид незаконно оглавява украинската държава. Как се гледа вътре в самата Украйна на извънредното положение и на тези проблеми, които може да създават с демокрацията в страната? По принцип, говорим относно Зеленски неговия срок, то не е закон, не е прописано в Конституцията, че не може да правим избори по време на военно положение. Да, това е прописано в Конституцията. Но въпреки това сега имаме условия от Тръмп да правим президентски избори. И това, че Украйна вече е готова евентуално да организира президентските избори, говори, че Украйна е готова на абсолютно много неща, за да постигне този мир. Зеленски има немалък процент на подкрепа в Украйна. Доколкото си спомням, последните данни говорят за около 54% подкрепа. Тоест, ние го смятаме, разбира се, за демократичен лидер, в никакъв случай не е диктатор като Путин. И аз съм сигурна, че тази подкрепа ще остане още много. С такава подкрепа той може да се надява при едни президентски избори, дори да ги спечели отново. Напълно възможно е. Аз смятам, че е възможно. Но ако ще видим и кандидат Залужний, мисля, че ще има вече по-сериозно противостояние, т.е. конкуренция, бих казала. Защото и Залужний има някаква популярност в Украйна, но пак мисля, че... Да, може ли да кажете пълното име и кой е този човек, нали, за да... Да, Валерий Залужний е бивш глава на ЗСУ, на въоръжените сили на Украйна, в момента е дипломат.
Така че аз мисля, че победата на Зеленски може да е на ръба, но все пак най-вероятно Зеленски ще спечели, ако ще видим такъв кандидат Зеленски в следващите избори. Понеже споменахте за очакванията на украинския народ за справедлив мир, споменахте името на президента Тръмп, който предявява условия за този мир и за дипломатическия процес, който да доведе до този мир. Какви са очакванията на украинското общество спрямо тези страни, които до сега са му били партньори? Спрямо Европейския съюз, спрямо НАТО, спрямо Съединените щати. Как гледате сега на тях и какво очаква Украйна от тях? Относно щатите, ще започна в украинското общество, почти няма никакво доверие към Тръмп най-вече. Няма да говорим като цяло към щатите, защото в американското общество съществува... За неговото правителство става въпрос. Нямаме доверие към Тръмп, защото почти всичко, което е правил, откакто е президент, беше в полза на Русия. Както и по време на тези преговори и натиска върху Украйна. Това говори за някакви или симпатии от страната на Тръмп към Путин и към авторитарния режим, или възможност за някаква зависимост. Говорим за компроматна зависимост. Но при всички случаи нещо, което е в ущърб на украинските интереси. Да, абсолютно. Относно Европа, ние сме много, много благодарни на Европа, но разбира се, бихме очаквали от нея и по-смела позиция в този план. Между другото, съм прочела преди няколко дни една статистика, която говори, че през 2022-2025 година щатите бяха основният донор на военна и финансова помощ за Украйна. Но през 2025 година Европа е поела буквално почти целият ангажимент в този контекст. И разбира се, ние се надяваме за пълноценна подкрепа от Европа, но пак казвам, искаме по-смели решения в този план. Ето вчера Европейския съюз съгласуваше резолюцията относно 4-та годишнина от войната в Украйна и тя говори за сериозни гаранции за безопасност на Украйна. Но аз бих искала да видя също така и примерно забравих думата на български. Няма проблем. Да имат сериозни системи на ПВО, които да прехващат руските дронове, например. Противовъздушна отбрана. Да. Примерно дори една Полша да ги има и да се въздейства от тях, т.е. пак може да говорим поне за някакъв въздушен щит, поне за Западна Украйна. Това е възможно да се направи за цяла Украйна, но пак изисква и желание и готовност на Европа да се включи по-сериозно в тази война. Вие разчитате, Украйна разчита за подкрепа във войната на тези свои партньори в една или друга степен. На мен обаче ми е любопитно, не се ли обасява украинското общество, че в един момент ще стане толкова зависимо от чуждестранните си помощници, че това може и да доведе до загуба на суверенитет и от друга страна. Що го казвам това? Защото миналата година, вие си спомняте, беше сключено едно споразумение между Украйна и Съединените щати за редкоземни минерали. Ако не се лъжа, вие ще ме поправите, да. И тогава остана с впечатлението, че това се случва под натиск от страна на Вашингтон. Един вид, или ще сключите това с нас, или ще ви отрежем напълно от военна помощ, разузнавателна помощ и каквото и там друго дават. Как изглежда в Украйна това? В смисъл, може ли Украйна да оцелява със собствени сили, без да изпадне по този начин в зависимост от своите чуждестранни помощници? Аз съм сигурна, че Украйна най-вероятно няма да може да оцелее само с собствени сили. И в този случай, разбира се, сме благодарни на нашите партньори, защото наистина не знам как би се справила Украйна сама на този терен. Разбира се, има и такава вероятност, но ние сме принудени. В смисъл, няма какво друго да направим в този контекст. Няма избор. Да, няма избор. Няма избор, наистина. Относно Европа, ние се надяваме, че тази зависимост ще изчезне, просто защото Украйна в един момент ще стане член на Европейския съюз. И като си член на Европейския съюз, вече имаш по-сериозни гаранции за безопасност. И тук не говорим вече и за зависимост, защото Украйна ще се включи пълноценно в този съюз. Така, тук може да направим хубав преход към това, което се мисли в България по този въпрос.
Има така доста разпространени настроения, че Украйна не бива да става член на Европейския съюз. Те стигат и до политическо равнище. Ето сега имаме един човек, нашия бивш президент, който е на практика фаворит за предстоящите парламентарни избори. Има очакване дори, че той ще стане бъдещия премиер. И той казва, че Украйна не трябва да влиза в Европейския съюз, да получи един вид бърза писта, само заради войната, а трябва да си изпълни критериите така, както са си наредени в официалните документи на Европейския съюз. Как ви изглежда отношението, айде да не се фокусираме само върху този един политик, но въобще отношението на българската политическа класа към украинския въпрос? Леко е лицемерно, според мен, да се говори точно от страната на България, за това, че Украйна не е готова да влезе в Европейския съюз. Просто защото и България някога, заедно с Румъния, също не бяха готови да влезат в Европейския съюз, защото имаха огромно количество проблеми и във върховенството на правото, и свързани с корупцията, но пак те влезнаха. Защо влезнаха? Най-вече защото това ще помогне на Европа да се избави от руското влияние в тези държави. Тоест геополитическия фактор е изиграл решаваща роля. Според мен абсолютно И да. казвате, справедливо е сега същия фактор, геополитиката, да играе водеща роля и при Украйна. Особено в тези екстремни военни условия, когато Украйна има нужда от това, огромна нужда. Разбирам, че възможно Украйна наистина не е готова пълноценно да влезе в Европейския съюз, но поне частично трябва, защото Украйна в момента брани цяла Европа и това би било справедливо. Тоест да се намери все пак някаква форма, дори да не е пълноправно членство, някаква форма, под която Украйна да стане част от Европейския съюз. Да, например, като гаранции за сигурност и Европа да се включи по-сериозно в... Да, това е интересно гледаще. И все пак искам и да се върнем към България. Как вие лично, а може би и други украинци, които познавате, как се чувствате тук у нас? В своето ежедневие, в своите разговори с хората. Вие със сигурност не може да избегнете разговорите за войната и за политиката, и за Зеленски, и за Путин, когато си общувате с хората тук. Какво срещате? Как го усещате? Това е спорен въпрос, защото всеки среща различно. Аз се сблъсках както и с огромна подкрепа от българското общество, така и обратното. Тук говорим че за омраза и за различни заплахи и така нататък. Заплахи? Да, за съжаление и такива неща се случват. Но от началото на пълномащабната война аз виждам сериозна подкрепа от българското общество. Голяма част хора и помагат и с хуманитарна помощ. И много български граждани отидаха да защитават Украйна на фронта, което говори за изключителен български героизъм. Чисто човешкото отношение какво е? Човешкото различно е пак, защото самото българско общество е разделено. Различно е. Аз съм чувала и от някои украинци, че наистина чувстват тези враждебни настроения. Но от друга страна и подкрепа се чувства, защото хората са различни навсякъде. И в този контекст аз мисля, че и самите български политици са виновни, защото не могат да обединят българското общество и не могат да позиционират България като част от Европа без геополитически насоки към Русия. И в този план аз като безарабска българка, която се завърна в Украйна, аз като човек, който проявява тук граждански активизъм, човек, който очаква гражданството, аз бих искала да видя един политически дебат преди изборите и най-вече да видя позицията на Радев и най-вече той да отговори на въпроси, които са много важни за българското общество. Те се касаят именно за отношението му към Украйна, за войната в Украйна, дали може да нарече Путин терорист, дали може да нарече престъпленията на Путин срещу Украйна, да каже, че това са убийства. Това е много важно. И аз бих искала да го видя това. Когато се вгледате първо назад тези дълги години на война и сега на това, което предстои, все още неясно бъдеще напред, какво виждате за своята родина? Чисто човешки. Нали, без геополитика, без всичките големи неща. Какво виждате за своята родина? Аз знам, че Украйна има огромен човешки потенциал от талантливи хора.
И аз искрено се надявам, имам тази надежда, че когато най-накрая войната ще приключи, Украйна ще се развива и ще стане истинска цивилизована европейска държава, подкрепена от всички европейски държави. Относно човешкия контекст, наистина се надявам, че и украинското общество ще може да преживее тази огромна травма на войната. Защото е наистина много трудно. В мир. Да. Всички се надяваме на това и аз най-искрено го пожелавам на вас и на вашия народ. Благодаря за разговора. И аз.